Не повече от 2 часа и то само по. Колеги, още една-две минутки да изчакаме, ако има някой, който не се е присъединил. Колеги, мисля, че можем да започваме. Добър ден на всички в този снежен, последен за ноември, есенен, може би, ден или зимен. Преди да стартираме, искам да помоля тези, които са се включили дистанционно, да заглушите микрофоните,
в хода на дискусията, след представяне на резултатите, всички ще имат възможност да зададат своите въпроси. Имаме ли? Всичко е готово. Аз съм Станислав Павдончев, заместник-председател на Българска стопанска камара. Имам огромното удоволствие с мен днес тук да е доктор Цветан Спасов, ръководител на управляващи орган на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» в Министерство на труда и социалната политика. Очакваме малко по-късно да се присъедини към нас и доктор Иван Кокалов, вице-президент на Конфедерацията на независимите синдикати в България. Вероятно ще се включи онлайн. Доктор Томчо Томов е при нас, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите в БСК и главен методолог на инициативата и това, което ще представим в следващите минути. С нас е и професор Златица Петрова от Медицински университет в София, която беше дейна част от нашия екип в изследването на хроничните заболявания на работниците и служителите на работното място. Имам честа да открия днешната пресконференция, която я с така една интересна тема, вярвам, озаглавихме, предизвикателството за застаряване на работната сила и как отделните поколения да работят по-добре заедно. Ще ви представим резултатите от една двугодишна инициатива, посветена на проблемите на застаряването на работната сила и специфичните възрастови потребности на различните генерации на работното място. Тя е финансирана от оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд и е част от една доста по-широка програма за съвместни действия на социалните партньори и развитието на социалния диалог в България по актуални проблеми в важни сфери на трудовите отношения. Знаете, че обикновено работодатели и синдикати сме на различни позиции и често социалният диалог се превръща в спор, но когато говорим за повишаване квалификацията на кадрите, когато говорим за това как отделните поколения да вземат най-добро едно от друго и как по-леко да преминем през нашия трудов път, всички работим в един отбор и се радвам, че работихме наистина добре, работихме с нашите партньори от КНСБ, с които успяхме да се споразумеем за редица общи политики, които да допринесат за адаптиране на работните места спрямо специфичните възрастови потребности на различните генерации на работното място. Важно е още в началото да отбележим, че с изпълнението на тези дейности ние поставихме началото на прилагането на автономното рамково споразумение на подписано на европейско ниво от европейските социални партньори относно активното остаряване и солидарността между поколенията. Преди да започнем с представянето на резултатите, ми позволете да дам думата на доктор Цветан Спасов, представих го вече, ръководител на управляващия орган на оперативната програма «Развитие на човешките ресурси», и използвам повода да изкажа нашата искрена благодарност, тъй като COVID-19 донесе много предизвикателства и много препятствия пред всички ни. Те не подминаха и изпълнението на дейностите в този проект, но от гледна точка на екипа на Министерство на труда винаги срещахме разбиране, бързи и адекватни действия, за което още веднъж искам да му благодаря. Заповядайте, господин Спасов. Уважаеми господин Поддончев, уважаеми доктор Томов, уважаеми колеги и съмишленици, за мен е удоволствие да участвам и да приветствам закриваща конференция по проекта, който изпълнява Българска стопанска камера. Като представител на Министерство на труда и социалната политика не мога да скрия задоволството си от съвместната работа с БСК и, разбира се, останалите социални партньори по едни от най-важните и критични теми за нашето общество. През последните 15-20 години БСК защити своя експертен потенциал, който демонстрира и в изпълнението и на настоящия проект. Както винаги, камерата се захваща с сложни за нашето общество теми, каквато и демографската ситуация, която е достатъчно сложна. Тя не е феномен, който се развива през последните години и не е феномен типичен само за българското общество. Тя е феномен, който, с който се сблъскват и останалите европейски държави. И това се дължи най-вече на
на подобряването на условията на живот, на подобряването на медицинските грижи в световен мащаб. Например, през 20-те години на миналия век продължителността на живота е била около 50, средната продължителност около 55 години, докато днес тя е около, средно около 80 години. Разбира се, в България е малко по-ниска, 73-74 години. Ситуацията в нашата страна е допълнително усложнена и поради миграционните потоци, които наблюдаваме през последните 20-30 години на млади образовани хора. Като застаряването на населението допълнително я усложнява, но не трябва да приемаме, по мое лично мнение, застаряването на населението като нещо отрицателно, а по-скоро това е един скрит ресурс от един скрит човешки ресурс, който се налага да стимулираме и който се налага да използваме при настоящите условия. И е много важно да намерим най-подходящия подход при решаването на тази задача, тъй като голяма част от възрастното население в България, на него му липсват част от съвременните умения, които са необходими, за да се почувстват част от работната сила. Визирам, например, дигиталните умения, което е едно предизвикателство за голям брой от възрастните хора, но нашата оперативна програма си поставя няколко цели, които ще продължим да решаваме и през следващия, през предстоящия програмен период, а именно изграждането на дигитални умения, както в младото, така и в по-възрастното население. Приготвили сме един пакет от документи, който е на финалната права на преговори с Европейската комисия и предвиждаме през новия програмен период един ресурс от около 400 милиона лева, който да бъде предназначен за създаване на специфични умения и дигитални умения за работната сила, като включително в това число и по-възрастното население. Отделно по националния план за възстановяване и устойчивост сме предвидили един ресурс от 400, още едни 400 милиона лева за създаване на базови и надбазови дигитални умения, като се надявам, че населението, което е в възраст над 60 години, активно също ще се включи в тези обучения, с което ще повишим и процента на населението, което преминава през различни форми на учене през целия живот. Много е важно и се радвам, че Българска стопанска камера е поела тази инициатива и реализира успешно този проект. Много е важно да подкрепим възрастното население в България, тъй като поради спецификите на пазара на труда, важното е да знаем, че в началото на примерно през 2000-та година, ако 100 души са излизали от пазара на труда, то те са били заместени от 124 души, докато към днешна дата, 2021 година, ако 100 души възрастно население излизат от активна работна, като активна работна сила, то те са заместени от само 64 души, което в перспектива на следващите 30-40 години, ако продължава тази тенденция, това ще влоши допълнително ситуацията на пазара на труда, поради което ние, ако не предприемем своевременни действия да активираме възрастното население, да осигурим необходимите форми да продължи техния трудов живот, това допълнително ще усложни и ще постави на дневен ред теми, които ще бъде много трудно да бъдат решавани от което и да е поколение. Още веднъж благодаря за възможността да приветствам тази заключителна конференция, като бих искал да кажа, че за нас Българска стопанска камера са един много добър бенефициент и пример за това е, че от
предоставената безвъзмездна финансова помощ, благодарение и усилията и на господин Поп Дончев и на екипа, който е в БСК, само 7 стотинки са останали нереализирани по този договор. Поздравления, още веднъж, вие сте пример за перфектен бенефициент. Благодаря. Благодаря, господин Спасов. Виждам, че доктор Кокалов е сред нас. Дали има възможност да се включи? Ами ако ме чувате, има възможност. Чуваме ви. Много се радваме, че сте сред нас. Заповядайте да господин доктор Иван Кокалов, вице-президент на Конфедерация независимите синдикати в България, основен партньор на Българска стопанска камара в тази инициатива. Заповядайте да споделите и вашите впечатления. Добре дошли. Благодаря ви, господин Помдълчев. Първо искам да кажа, че повече са нещата, които ни обединяват, за да намерим общо решение, от което ни разделя, защото вие казахте, че имаме различни мнения. Много са близки мненията ни по много въпроси, особено тук. Аз бях координатор в този проект от страна на КНСБ и вече за пореден проект съм координатор от страна на КНСБ и бих искал да кажа първо, че за пореден път професионализма и качеството на хората, които работят там, е доказателство в крайния резултат на този проект. Не са само 7-те стотинки, това е най-малкото. А качество и документите, които излязоха, защото това, което беше казано по отношение на демография, промяната в работната сила в България, все повече нараства, както беше отбелязано, възрастта на хората, които искат да останат и да продължат да допринасят. И това е чудесно, тъй като има не само житейски, но и икономически, социален ефект и това, че този проект очерта и произведе много документи, които са от полза, включително и приноса на някои от нашите федерации, които участваха в този проект и които са заинтересовани това да се случи, да има такава организация на работа, такава организация на работата, която да която да допринася за поколение в работния процес. Съобразено с, разбира се, много от нещата, които носят възрастните хора. Не говоря само за хроничните заболявания, за нуждата от почивки и други неща, които се отразяват на качеството на положения труд. Аз лично поздравявам колектива, поздравявам Българска стопанска камара. Изобщо не съм се съмнявал в крайния резултат, тъй като знае какви хора работят, с какъв интелектуален багаж и документите, които минаваха през мен, които съм чел, са действително чудесни. Така че, приветствайки финалната конференция и резултатите от тази конференция, бих искал да заявя, че това, което произведе БСК, ще бъде от практическа полезност за, не само за менеджерите, но и за работниците в колективите. Благодаря ви, колеги, на добър час. Благодаря и на доктор Кокалов за добрите думи. Много поздравления получихме, колеги. Част от екипа е тук в залата при нас, които последните 2 години работиха по този проект. Сега, за да не бъдат, надявам се, голословни тия хвалебствия, ще дам думата и на доктор Томчо Томов, който е ръководител на Националния център за оценка на компетенциите при Българска стопанска камара, който ще ви представи основните изводи, анализи и заключения, до които стигнахме в рамките на нашите проучвания, както ще научите и полезни, вече за налични полезни помагала и инструменти за адаптиране на работните места към потребностите на възрастните работници и служители. Заповядайте, доктор Томов. Благодаря, господин Павдончев. Благодаря на всички участници в днешната пресконференция за интереса към темата. Както се казва, ще представя резултатите от проекта, някои изводи,
Естествено, темата е океан от проблеми, изключително многопластови. Цялата информация може да се намери на информационния портал на проекта, който ще представя по-късно. Каза се какви са целите на проекта. Това е преди всичко създаване на инструменти, механизми, условия за справяне с така очертаващата се демографска криза, изобщо променящите се демографски тенденции. Преди всичко проектът е насочен към преодоляване на недостига на работната сила, увеличаване дела на заетите лица, насърчаване на по-дълъг трудов живот, способност за работа, особено сред хората над 50-55 годишна възраст, защото те действително представляват един сериозен ресурс, демографски ресурс. Проектът е насочен и към приспособяване политиките в управлението на човешките ресурси към новите демографски тенденции, към променящите се реалности, свързани с многообразието в организациите и към формиране на култура, която да подкрепя многообразието, сътрудничеството, солидарността между поколенията на работното място. Накратко, какви са резултатите? Те говорят сами за мащаба на работата от изпълнението на проекта. Разработени са в 12 икономически сектора партньорски, браншови, секторни програми за сътрудничество в областта на активното стараене и солидарността между поколенията. Те включват десетки мерки, които се поемат като ангажименти от социалните партньори, от работодателите, синдикатите, с оглед на създаване по-добри условия на труд, създаване, адаптиране на работните места към потребностите на хората на отделната възраст, създаване на различни механизми, условия за управление на поколенческите различия и за развитието на солидарност и сътрудничество между поколенията на работното място. Разработени са в 5 сектора, в 5 бранша проекти са съгласувани, приети проекти за изменение на браншовите колективни трудови договори, които включват каузи в областта на проекта. Проведени са 14 в 14 сектора срещи и са за обмяна на добри практики с над 200 участници, мениджъри, специалисти, човешки ресурси, представители на институции, представители на образователни институции включително. И бяха обменени добри практики, опит, включително и международен опит и опит на местно ниво в областта на активното стареене. Не спряхме до тук. Проекта навлезе и в дълбочина. Бяха проведени срещи за информиране, консултиране на ръководствата на предприятията в тези сектори. Над 140 предприятия, ръководства на предприятия са консултирани. И на тази основа бяха приети, утвърдени от тези ръководства 140 корпоративни програми, програми на 140 предприятия, които обхващат мерки в областта на активното стареене и сътрудничество между поколенията. Продължихме и по-нататък в пряк контакт с работниците и служителите, с работническите представители. Проведохме в 120 предприятия директно на място, приемни, като консултирахме, подпомогнахме над 600 работници и служители. Особено внимание отделихме на обучението, на менеджмента, на специалистите,
човешки ресурси, обучени са над 700 менеджери, специалисти, представители на работещите и служителите, като за тази цел, с оглед на пандемичната обстановка, всичко това се осъществи онлайн под формата на 22 виртуални курса и вебинари. Областите на обучение на тези хора бяха свързани с управление на поколенчески различия, управление на екипи, менторство и поколенчески подход и инструменти за адаптиране на работните места към хора с хронични заболявания. Проектът има изключителен принос и в това, че се създадоха конкретни инструменти, материали, наръчници в помощ на работодателите, тъй като досега политиките се осъществяваха на национално ниво, липсваше опит, липсваха инструменти в работата на работодателите. Проведени бяха 4 изследвания, изследвания на международния опит в областта на активното стареене, изследване на демографията на заетите лица, демографията на работната сила. Направи се уникално за България мащабно изследване на поколенията, особеностите, характеристиките на поколенията работна сила. Бяха разработени профили на отделните поколения. Извършено беше изследване на възможностите за приспособяване на работната среда към потребностите на хора с хронични заболявания. В помощ на работодателите и социалните партньори, менеджерите, бяха предоставени 4 материала. Това са методически насоки за управление на процесите, свързани с активното стареене, наръчник за менеджери в областта на управлението на поколенческите различия, наръчник за ментори, свързан с възможностите за трансфер на знания, умения, опит между поколенията, наръчници за адаптиране на работните места към хора с хронични заболявания. Разработени бяха и конкретни онлайн електронни инструменти за оценка на риска на работното място, оценка на риска съобразен с възрастта, нещо, което липсваше досега. Електронен инструмент също за оценка на факторите в работната среда, предпоставка за развитие на висок стрес, по-точно на професионално изчерпване, бърнаут. Разработен и внедрен беше модел за описание, ергономия, дизайн на работното място, съобразен с потребностите на възрастта. Всички тези инструменти, материали, данни от изследвания можете да намерите на портала, който виждате на проекта ActiveAgingBG.com. Какви изводи, какви заключения можем да си направим от изследванията, от работата по проекта, от обратната връзка, която имаме от работодатели, менеджери, работници, служители, социални партньори. Естествено, каза се и в началото, България следва демографските тенденции в Европа, но поради интензитета и спецификата на процесите, на демографските процеси, се нареждаме на едно от първите места по загуба на население, темпове на загуба на население и темпове на застаряване на работната сила. Естествено,
тези специфични процеси, които влияят. Това е високата обща и преждевременна смъртност, която сме на водещо място в Европа. Дългогодишната външна миграция също заемаме водещо място и нарастващото намаляване на броя на икономически активните лица. Като обща тенденция следваме и намаляването на раждаемостта. Работната сила намалява ежегодно с 40-60 хиляди души. Действително, населението в трудоспособна възраст на този етап съставлява около 64% от населението на страната. След към 2050 година то ще бъде около 56%. Наблюдаваме нарастване на икономическата активност на лицата в предпенсионна и пенсионна възраст, и то нарастване, което е значително по-високо от темповете на нарастване на другите възрастови групи. Тоест хората над 50, 55, над 60 години проявяват се повече интерес към възможността да продължат да работят, да продължат своята заетост. В тази връзка заетите към настоящата година лица на възраст над 55 години са 702 500 души или 23% от работната сила. Някъде към 2035 година прогнозите са, че те ще достигнат до и ще надвишат 36%. Ето това е една картина на застаряването на работната сила и на необходимостта да се осъществяват политики, мерки, свързани с нейното адаптиране към промените, усъвършенстване на уменията, а и също развиване на работна среда, която да отговаря на потребностите на хората на тази възраст. Към цялата тази картина се прибавя и факта, резултат от изследванията, които проведохме, че значителна част от хората в трудоспособна възраст, особено над 40 години, са с хронични заболявания, като най-разпространените сред тях са артериална хипертония, около 22% от населението, белодробни болести, около 10%, диабет, около 8%. Проблемите на хората с хронични заболявания, на тяхните близки, са много сериозни. Те се сблъскват с сериозни затруднения с достъпа до пазара на труда и с оставането устойчивата заетост. Това създава и финансови затруднения, и социално изключване, и по-нататъчно влошаване на здравето, което налага нарастващи разходи за медицинско обслужване. Изобщо изводът е, че се налага да се подхожда холистично към работното място, като се възприема неговата цялост, като се отчитат и контролират всички фактори, които могат да повлияят върху безопасността, здравето, работоспособността на хората, в зависимост от специфичните потребности на различните възрастови групи. Не е въпроса ние да създаваме подходящи условия на труд само на работещите над определена възраст. Изобщо политиките по здравословен, продължителен трудов живот трябва да касаят всеки етап от възрастовия цикъл. И при по-младите, и при по-възрастните.
Те са свързани и с оценката на риска, управлението на безопасността и здравето, адаптирането на работата, на работните места, на дейностите към особеностите на хората на определена възраст и с хронични заболявания, превенция на увреждания, рехабилитация, най-вече създаване условия за връщане на работа на хората с хронични и други заболявания. Доктор Том, само едно прекъсване, ако ми позволиш, искам тук да допълня, че аз представих и в началото. Моля? Аз и в началото представих професор Златица Петрова, би ли върнал само за малко на предния слайд, която заедно с професор Григор Димитров бяха част от екипа, който извърши това изследване на най-често срещаните хронични заболявания на работната сила сред нас. Така че тя ще е на разположение за въпроси, ако е необходимо и ви е интересно. Кои са те, кога се срещат, какви са формите на превенция, какви наръчници сме подготвили във връзка с това да се запознаят предприятията и работниците как да подобрят условията на работните места и да ги адаптират към хората с подобни проблеми. Тези условия в тази ситуация, ние, каквито и мерки, политики да се предприемат, е ясно едно. България разполага с 4 демографски ресурси, собствени ресурси. И тези ресурси трябва да се използват ефективно за осигуряване на икономически растеж в следващите десетилетия. Това е устойчивата структура по пол, нараства броя на работещите жени, все повече с по-голям брой жени се включват активно на пазара на труда. Другият ресурс е немалкия брой лица в трудоспособна възраст, които са извън пазара на труда, и хронично болни, и хора с увреждания, и неработещи, и неучещи млади хора, и маргинализирани групи от обществото, които разчитат предимно на социални помощи, и ниско квалифицирани лица. Третият ресурс, за който е предимно в областта на проекта, това е контингентът от трудоспособни лица в предпенсионна и пенсионна възраст. Лица, които искат да продължат да работят, да продължат да развиват, да се развиват в своята професия. И естествено, четвъртият ресурс, с който разполагаме, това е огромния резерв от наши сънародници, живеещи и работещи извън страната, които при определени политики и промени в обществено-политическата, икономическата, социалната среда в България могат да се върнат обратно и да се установят трайно в страната. От тази гледна точка ние разглеждаме по-възрастното население в предпенсионна, пенсионна и следпенсионна възраст като сребърен човешки капитал. И неговото използване като резерв, като актив, изисква по-конкретни, по-ефективни действия от страна на работодателите, на държавата, на социалните партньори. Така че с оглед и на анализа, който направихме на добрите европейски практики, ние ще настояваме и ще продължим нашата дейност за усъвременяване на трудовото законодателство. Тук сме дали множество предложения, свързани с по-добрата гъвкавост при наемане на служители, възможността за по-гъвкаво работно време, политиките по обучение, квалификации и много други проблеми, свързани с трудовото законодателство. Ще настояваме за по-конкретно ресурсно обезпечени мерки за мобилност и реинтеграция на трудоспособните хора на възраст над 50 години, както на
национално, така и на секторно и на регионално ниво. Ще направим предложение за въвеждане на частично пенсиониране и запазване на заетост чрез договор за обучение на по-млади работници, каквито са практиките в Европа, за данъчни облекчения и субсидии при наемане на работници над 58 години. Особено внимание изисква и ролята на менторите в предприятията, която става изключително важна и с дуалното обучение и не само това. Така че ние ще очакваме и проекти, политики по съфинансиране на менторите в предприятията. Обсъждаме в момента със социалните партньори и се надяваме, че ще можем в най-скоро време да предложим някакви проекти, нормативна рамка на регулиране и на секторните квалификационни фондове, където могат работодателите да се сдружават по отношение на квалификацията, усъвършенстването, развитието на уменията на работната сила. А и отделните работещи, заети лица могат да правят свои вноски също свързани с това. Ако има въпроси, ще отговорим на тази тема. Казах, че проведохме уникално за България изследване. То е свързано с поколенческите характеристики на работната сила. До сега бяха правени изследвания, имаше много публикации, но те бяха в контекста на поколенията в Западна Европа, САЩ и други страни. Всяко поколение израства в определена обществено-икономическа среда. Влияние на неговите ценности, модели на мислене оказват семейството, равнището на технологиите, икономическите, социалните условия, а те са специфични за всяка страна. Така че ние можем да кажем, че направихме мащабно, представително за България изследване, при което се очертаха 4 поколения на работното място. Поколение Z, така го наричаме, или дигитално поколение, това са моите хора на 18-26 години, те съставляват около 11% от работната сила. Поколение Y, милениум, около 27-39 годишните, съставляват 26% от работната сила. Най-масово представеното поколение, това е поколение X, да го наречем аналогово поколение, около 40-54 годишна възраст, и 23% съставлява поколение Т, традиционалисти или хартияно поколение, това са хората над 55-65 и повече години. Изводите от изследванията, от срещите, контактите, които съществихме, е, че винаги е имало проблеми, винаги е имало различия между поколенията. Но на този етап те все повече се задълбочават на основата на развитието на технологиите, динамичното развитие на технологиите, цифровизацията, на основата на кризите, тази турбулентна среда, в която се работи. И това, което могат учените да продължат да спорят доколко има различия, доколко има сходства, но това, което констатирахме, е, че се задълбочават все по-големи различия по отношение на ценностите, мотивацията, очакванията, нагласите, начина на общуване, моделите на поведение, отношението към технологиите, към труда, към промяната, към авторитетите, ръководителите. Всяко поколение гледа по различен начин. И става все по-трудно вече да се управлява екип, включващ хора от различни поколения. На тази основа и това, което и специалистите човешки ресурси, с които контактувахме, подсказвате, че традиционните модели в управлението на хора вече не работят ефективно. Всяко поколение
държи на определен вид стимули, предпочита определени условия на работа, възприема въздействието на тези стимули по различен начин, склонно е да се мотивира, да мобилизира трудовия си потенциал по съвсем различен начин. Така че управлението на възрастовото многообразие не е в това да предпочитем едно поколение пред друго или да наложим ценностите на едно поколение на друго, а да използваме силните страни на всяко поколение в интерес на работата. В поколенческото многообразие е актив, ако се подходи от този ъгъл, той е актив, то може да създаде добавена, уникална добавена стойност в дейността на всяка компания, стига да прилага подходящите политики. Така че на тази основа настъпва една друга фаза в управлението на хора, която налага трансформация на политиките, свързани с човешките ресурси, от полагащи в центъра компанията към политики, които поставят работника, служителя в центъра. Все по-голямо внимание към особеностите на отделния човек. Ето само един пример, ще дам два примера на практика, съвсем накратко. Много вече говорим за и преди и сега за отношението към промяната, за промяната. Тя е начин на живот на съвременните компании, особено в тази динамична среда, в която се развиват. Вижте колко различно отделните поколения гледат на промяната. За поколение Z, поколение Y, по-младите поколения, това е нещо, което е вътрешно, което е необходимо поради тяхния начин на мислене. При Z те са неудовлетворени от сегашното положение, винаги търсят промяна в статуквото, изключително толерантни са към промяната. Ако изпитват някаква тревожност, то е по отношение на тяхните умения. Поколение Y също промяната вътрешна необходимост. Те я разглеждат като ново предизвикателство, нов шанс за успех, за развитие. Толерантни са, уверени са в способности. На фона на това отношение вижте по-възрастните поколения. При поколение X промяната е нещо натрапено отвън. Външна необходимост, не вътрешна. Тя е заплаха за сигурността, стабилността, предвидимостта в работата. И естествено хората от това поколение са по-нетолерантни, по-тревожни към промяната и дори понякога са склонни към открита съпротива. При поколение Т също говорим за външна необходимост, нещо натрапено отвън. При те особеното е, че те са разочаровани, че заслугите им остават в миналото, не се ценят. Ниска толерантност, висока тревожност към промяната и неувереност да отговорят на новите изисквания. Ако вземем другия пример, давам тези примери, за да видите колко различни са отделните поколения, колко трудно е вече да се управляват хора от различни поколения в един екип. Мотивацията. Дзет работят, за да се усъвършенстват и забавляват, колкото странно да звучи. Данните от изследванията са категорични в тази насока. Те държат на високото възнаграждение, но на преден план излиза необходимостта те да вярват в компанията, тя да има добра обществена репутация, да работят със съвременни технологии, да има предизвикателства, разнообразие в работата, държат на възможността за обучение и напоследък, особено в ситуацията на пандемия, ако на първо място беше високо възнаграждение, сега на първо място излезе възможността да се общува пряко, директно със свои връстници. Поколение Y работят, за да постигат и успяват.
за тях е много важно да има възможности за развитие, за тях е много важно да бъдат оценени правилно и да получат всичко сега, незабавно, не да се отлагат. Стимулите те държат на качествата на ръководителите, на добра ефективна организация, държат много и на автономността, самостоятелността в работата. Поколение Хикс работят, за да живеят добре. Естествено, държат на високото възнаграждение, държат на предвидимостта, стабилността в работата, държат на компетентно ръководство, което не налага строги правила, умерено натоварване и на добрите взаимоотношения, добрата атмосфера. Поколение Т живеят, за да работят. Смисъл на живота им е преди всичко в работата. От тази гледна точка те държат на сигурността на работното място, на здравословните условия, на ясни, стриктни правила, на уважение, зачитане на техния принос и възможност за предаване на знания и опит към другите поколения. Интересен е още един извод, така наречения феномен, който наблюдаваме, с който се потвърждава с резултатите от нашите проучвания, феноменът отложена зрялост при по-младите поколения. Този феномен дава своето отражение и върху демографските проблеми, и върху заетостта, образованието. Той се заключава в това, че по-младите поколения Z и Y отлагат поради ред причини, свързани с условията им на живот, отлагат за по-късно решаването на процеси, на проблеми, свързани с създаването на семейство, раждането на деца, устойчивото професионално развитие. Факт за това и по данни на Евростат, около 2/3 от хората в България под 30 години живеят с майките и бащите си, с родителите си, със своите близки. Около 80% от младите хора мъже под 30 години и около 60% от младите жени под 30 години не са се отделили все още от своя дом. Отделно, според данните на Евростат, колкото по-богата е държавата, толкова по-рано младите хора напускат семейния дом. Тук може да отговорим и допълнително на въпроси, ако има интерес. Тук обаче и феномена на така наречените нито работещи, нито учещи млади хора, НИИЦ, които са около 150-200 хиляди в България, които продължават да отлагат решаването на проблеми с настъпването на зрелостта, удължават удоволствието от живота, не мислят за семейство, не мислят за образование. И още едно заключение. Резултатите от проекта, от изследванията, от дейността, която осъществихме, така опроверга някои митове, които се бяха наложили до момента в Матосовото съзнание. Първият е свързан с това, че ти трябва да имаш един определен стил като ръководител, че хората гледат на ръководителите по един и същи начин. Това не е вярно. Поколенията гледат по съвсем различен начин на ролята на ръководителите. По-младите поколения разглеждат ръководителя не като началник, а като треньор, като коуч-партньор, като човек, който трябва да им съдейства, като човек, който трябва да има прогресивно мислене, да е отворен към нови идеи, към промяна, човек, който да е емоционален лидер,
да ги разбира, да им дава възможност да изразяват себе си, да е толерантен към грешките. По-възрастните поколения гледат по по-традиционен начин на ролята на ръководителите, като планиране, контрол, организация, поколение, те държи изключително на качествата на ръководителя, свързани с справедливост, решителност в управлението. Другия феномен е, че младите хора, другия мит по-скоро е, че младите хора не са склонни към ангажираност, съпричастност. Резултатите от изследванията показаха, че това не е вярно. Че просто различните поколения влагат различно понятие, различен смисъл в понятието лоялност, ангажираност, съпричастност. За младите поколения то не може да се разглежда през текучеството. Младите хора винаги са готови да променят работа си, да сменят работата, организацията, ако не ги удовлетворяват условията. Но младите хора са склонни да бъдат съпричастни, ако те възприемат работата като смислена, ако те възприемат каузата на предприятието, на компанията. Ако те съчетават своите лични цели и възможности за развитие с възможностите, които предоставя компанията, тогава младите хора появяват ангажираност. При по-възрастните поколения, да, наистина се наблюдава ангажираност, устойчивост, но и при тях се проявяват някои феномени, като те са свързани с примиряване към условията, с принизяване на претенциите. Така че всяко поколение има своя визия по отношение на тези особености. Ами, с това приключвам. На ваше разположение сме за въпроси. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Томов. Колеги, още веднъж искам да благодаря на всички за съвместната работа, защото според мен беше повече от успешна. Да благодаря и на екипите на КНСБ, и на всички колеги в БСК, които се включиха. Вече благодарих и на Министерството на труда. Бих искал сега да предоставя възможности за въпроси, ако има такива. Ще помоля колегите от прес-центъра да ми индикират, ако има някакви от хората желаещи. Извинявам се, че отново ще се, докато журналистите подготвят въпросите си. Благодаря на доктор Томов за информацията, която поднесе, е още един път доказателство за качеството на това изследване. С едно предложение съм само, което сега мисля, че тук му е мястото да се направи. Като социални партньори, според мен е необходимо работодателските и синдикалните организации, национално представени, да направят усилия, то беше споменато до някъде в изложението на доктор Томов, да направят усилия за подписването на едно рамково споразумение в областта на active aging и сбрат между поколенията. Според мен ще отговорим на очакванията и на Европейската комисия, пък и на това, което според мен е назряло отдавна. И го правя като предложение, най-добро предложение, да, ако трябва и работна група, ако трябва, но да вървим към подписването на едно такова рамково споразумение. Но действително се уверих още един път в качеството на това изследване, необходимостта то да бъде продължено точно чрез подписане такива документи и ангажиране на по-широк кръг от хора. Благодаря. Благодаря, доктор Коков. Ще помоля госпожа Мария Минчева, заместник председател в Българско-стопанска камара, да вземе отношение по този коментар. Аз много се радвам на този коментар, тъй като всъщност това беше и нашата идея от самото начало. Това беше и последната дейност в нашия проект, но така не срещнахме разбиране от страна на МТСП в началото, когато обяснявахме тези дейности.
надявам се в края на този програмен период вече разбирането да е различно, че ние не изпълняваме предварително взети ангажименти. Така че ние подготвяме това споразумение национално, което ще стъпи на вече разработените до тук документи, извървяния път. Това, което е възприето и от браншовите организации, от вашите секторни федерации. Ще го предложим и на останалите колеги от работодателските и синдикалните организации, за да бъде едно наистина национално споразумение и да придадем устойчивост на това, което вече сме постигнали, за да не остане то в рамките на един проект. Защото нашето разбиране винаги е било, че чрез проект ние финансираме дейности, които са полезни за нашите членове, а чрез съвместните дейности на социалните партньори подпомагаме и работодатели, и синдикати. Е добре наистина да има устойчивост на постигнатите резултати. Забавихме се вероятно и поради политическата ситуация, която измества центъра на вниманието в друга посока. Но се надявам през месец януари да имаме възможност да ви представим проект на споразумение, което вече да обсъждаме помежду си извън на проекта. Благодаря, колеги, за други мнения, въпроси, коментари. Виждам тук, че имаме от нашите участници, от браншовите организации, които бяха включени в този проект, ако желаете да споделите вашето участие в проекта. Госпожа Божинова, виждам. Здравей, Тони. Здравейте. Първо, за пореден път да изкажа благодарност за прекрасната тема, която разработвахме 2 години и за резултатите, които мисля, че на всички са ясни, че не са от най-добрите, но това са в момента действителността. През цялото време, по което работихме по този проект, навсякъде предприятията, където отивахме на срещи, имаше един сериозен въпрос, който обобщавайки го, може да прозвучи така. Какви са проблемите, че нашите хора, младите, а и не толкова младите, са готови да отидат да работят в чужбина при не толкова добри битови условия, такива каквито си имат в къщи, в съответния град, да работят за просперитета на една друга държава, а тук работодателя или условията за труд в нашата страна не ги привличат. За мен лично ще е много интересно едно такова изследване и съответно мисля, че това ще помогне и на институциите, и на работодателите, и най-вече на всички, които сме в тази държава. Надявам се да се намери формата, под която да можем и ние, браншовите организации, да помогнем, а и Стопанска камара, синдикатите, съответно държавните структури да се включат и да направим възможно изпълнението на и по-скоро да намерим отговора на този казус, който вече от години стои пред бизнес. Благодаря ви и до нови срещи. Мерси, Тони. Да, той е класически въпрос, касае особено бизнеса в индустрията. Според мен се заслужава такова изследване, но по-сериозно. В момента има създадена на национално равнище и междуведомствена комисия, която обсъжда да предложи мерки за връщане на младите хора в България, създаване на по-добри условия за задържане на младите хора в България. Така че тези проблеми, които не се заключават в едно или две неща. Те са комплекс от проблеми. Както от условия, както от престиж на отделните професии, с които също работодателите трябва да имаме отношение, качество на образование, условия на труд и така нататък. Това е комплекс от проблеми, който трябва да бъде изследван, така че мисля, че идеята е много добра и ще направим предложение в това отношение. Благодаря, Томчо. Професор Петрова искаше думата и тя да направи своя коментар за съвместната ни работа. Заповядайте. Благодаря на Българска стопанска камера за сътрудничеството, за чудесната работа, която свършихме. Особено много благодаря на госпожа Домчева, която беше представител на камерата, с която работихме най-много в продължение на година и половина.
Има много да се говори по тези въпроси, свързани с адаптиране на работната среда на хората с хронични заболявания, особено на тези три заболявания, които, за съжаление, не само в световен аспект, но и в България са най-разпространените. Известно е, че всеки четвърти в България е с хипертония. За съжаление, това е вече и в младите хора, в тези поколенчески различия, които демонстрирахме преди малко от това предишно проучване, се оказа, че голяма част от отношенията на различните поколенчески различия се влияят и от тяхното здравословно състояние. И в тази връзка е и моето предложение да се направи, ние вече сме се ангажирали с това, да се направи едно проучване дали влияе здравословното състояние и здравословния начин на живот върху поколенческите различия. Аз мисля, че изключително много влияе това, като резултати го получихме и от обратната връзка, с която ние кореспондирахме непрекъснато с различните тези браншови организации, повече от 10 браншови организации. Много интересна е и фактологията, която е, между другото, и сред самите медицински специалисти, защото сега се оказа, че в продължение на 2 години има един изключително сериозен стресов фактор, който влияе пък и върху възрастта и върху отношението на здравните специалисти върху работата им. И тук говорихме до момента за поколенчески различия до хора до 65 годишна възраст, но искам да ви кажа, че средната възраст в системата на здравеопазването е много по-висока, което също е така, психосоциалният стрес, на който са подложени в момента, изключително много влияе върху тяхното здравословно състояние. Така че много интересни заключения и много интересни факти така излязаха от анкетите, които ние проведохме с над 350 така реципиенти, и резултатите от тези анкети могат да бъдат като една възможност за продължаване на всичко това, за което вие говорихте, като продължение на проучване и като продължение на законодателни промени, особено в областта на законодателните промени, защото се оказа, че службите по трудова медицина, чията основна задача е превенцията и профилактиката и мониторирането на здравословното състояние, за съжаление, не изпълняват в пълен обем своите ангажименти. Има и доста предложения в тази насока. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на професор Петрова. Колеги, журналисти. Въпрос от Симона Димитрова виждам. Какви ще бъдат конкретните предложения на БСК за промени в трудовото законодателство, с които да се подобрят условията на труд? Добре. Мария Минчева ще отговори. И по-скоро тук сме се стремили да очертаем политиките, които са необходими, и не сме представили съвсем конкретни предложения в Кодекса на труда, защото за нас това е една сериозна работа и, както стана ясно и от изложението на доктор Томов, въпросът е комплексен. Той трябва да се разглежда като такъв. Затова са важни и тези изследвания, които правят социалните партньори, за да могат те да послужат като основа при едно бъдещо формулиране на политики. Знам, че ще е много интересно да се каже промяна на член 68, например, в някаква посока, но нашето разбиране винаги е било, че първо трябва да се решат какви са политиките, а конкретните законодателни изменения са резултат от тези решения. Така че ние го поставяме като принципна необходимост да се актуализира Кодекса на труда. Това за нас е една стара тема, защото Кодекса на труда е приеман при едни други обществено-икономически условия. Той е правен за аналоговия свят, той е правен в условия, в които е имало собствеността на предприятията е била държавна, не толкова, а не частна.
След това е бил променен на редица пъти в повод и на влизане в Европейски съюз и по други външни поводи, но така или иначе нашето разбиране е, че трябва да дойде времето, но в една по-спокойна политическа обстановка, в която да се види кои норми работят, следва да бъдат запазени и всъщност какви норми могат нови да се приемат, за да дадат възможност и на по-възрастните хора да имат стимули да останат на пазара на труда, защото в крайна сметка законодателството трябва да създава условия за развитие на обществените отношения в една правилна посока. Благодаря. Благодаря. Ако няма други въпроси и коментари, колеги, бих искал още веднъж да благодаря на всички за участието. С повечето от вас ще се видим и на годишната пресконференция на Българска стопанска камара, в която ще представим за 16-ти път годишната анкета, в която питаме бизнеса каква година изпраща и какви са очакванията му за следващата календарна година. Тези данни ще представим на 13 декември от 11 часа. Благодаря ви още веднъж и до нови срещи. Благодаря. Бъдете здрави.